с тази федерация, където е на аматьорите, смея да кажа, че с такива усъкати, преди като беше Доброжански там и всичките клубове, като се развиваше този спорт, той направи така, че повечето клубове да не участват в тази федерация, защото трябва да играят по свирката. С този човек не. Ако има друг човек? Да, веднага. Как с всички други федерации се разбирам и съм в перфектни взаимоотношения и уважение. Знаеш ли, че всъщност току-що каза какъв е ключа нашия ММА и бойното ни само да тръгнат нагоре? Да, то ще бъде по-добре и за всички състезатели. Не може преди по 200 човека да има на едно аматьорско първенство. Изведнъж става тази федерация и такова. Сега в тази федерация има 30-40 човека на първенство. 50. Това не е нормално. Накрая ми се затвори окото, цялото око ми беше много зле. И вика, ще се бие. Аз излизам на финал с монголеца. Монголеца беше много, много добър състезател и там беше играта на длъгване повече. Не на... Кой имаше по-голямо желание, той ще стане паре. И аз го надхитрих и станах с 1-0 световен шампион. Никога няма да забра човекът, който ни събра, полковник Захариев, заедно с Стоян Саладинов. Той вика, влагайте, вика, работете с деца, детско-юношеския спорт. Вика, това е, вика, да има масовност. Защото като има 100 деца, от тия 100 деца едно ще стане. Не да имаме 10, то е ясно, че от 10 може никой да не стане. Нямаше състезание където да не участвам. Аз ходех, постоянно бях във форма. Постоянно, целогодишно, никога не сме отказвали боеве или някакви такива роли. Сега малко правят програми, 2 месеца, 3 месеца. И накрая нещо стане и на играта. Има ги такива случаи. След като стана президент на федерацията, след като осигуряваш екипи, осигуряваш условия на момчета и на момичета, каква е целта ти в дългосрочен план? Какво си поставяш? Ти винаги си поставяш цел. Сега каква е целта? Да имаме световен шампион. Световен шампион? Да. Това искам.